си маймунка. Гларчето как прави гларчето? Мишко. Кажи патенце. Пате. Гларовчето на мамата й. Кажи Гларовче. Как се сменя, мамо, телевизията? Как се сменя? Я смени канала. Браво! Чао, чао! Браво! Си изпопкам. Браво! Маймунче! Маймунче! Ай, целувка ми даваш, добре. Чао! Целувка! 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 Едната ми е другата, да. Така се мият ръчичките. Как ми ръчичките? Не така, така. Браво! Пари ли ще броиш, не знам, ама.